И аз им казах, майната ви няма да стане. Какво направих, за да не става повече така? Промених устава на БСП, че председателя се избира директно от всички членове да гласуват. Тоест да огранича възможността на олигарси, кръгове в БСП, на Конгреса шушо-мошо да се съберат и да си сложат подходящия председател, на който после мислят, че могат да извиват ръцете, да ходим в коалиция с Бойко. Те това искаха. Ние сме те направили председател, сега ще ни заведеш във властта при Борисов. Няма да стане. И направих тази промяна да се избира пряко председателя. Втория ми мандат бях избрана пряко. Вече 80% от гласувалите ме подкрепиха. Това е много широка подкрепа. Мисля, че 67% гласуваха. Висока активност. И те видяха, че с мен няма излизане на глава и трябва да се търсят други варианти да ме разкарат. Там направиха го добре. Това е... Още на първия си мандат аз видях, че този модел е пробит, че това е задкулисие, че аз съм избрана по този начин и си казах, това просто не може да продължи. И вашата няма да стане, но аз ще променя партията. Промених я временно, защото сега вече ръководството на БСП отмени прекия избор. Отне на хората правото те да избират и се договориха на Конгреса за Зафиров.